Локомотив Пловдив изобщо не се притеснява да играе в всякакъв състав и тази добра форма. Отново Янков има пространство пред себе си, добре вижда Колю Станев пред него. Удар на Колю Станев в страни от вратата. Първо опасно положение, което идва в петата минута. Темпото става въпрос само с две подавания. Топката вече е в наказателното поле. Възможно за Локомотив Пловдив. Георги Минчев не успя да засече топката. След това Янов иска пас. Получи го вече в наказателното поле. Кандем пресече пътя на Вани. Пешов. Даване в наказателното поле. Топката е за Димитър Илиев. Шанс за Локомотив Пловдив в страни от вратата. Веднъж и то в доста по-сложни ситуации. Тук обаче капитана на Локо Пловдив не оцели вратата. Ударът му придоби такава траектория, че нито влезе във вратата, нито футболиста на Локомотив Пловдив да отнеме топката и възможност за гостите. Георги Минчев един на един с Мариан Иванов, съборен. Това е нарушение, със сигурност би трябвало да има картон тук, жълт за Мариан Иванов. Че какво да направи капитана на Етър, освен да фаулира Георги Минчев, защото ако бе излязал нападателя сам срещу Мартин Величков, това много, много вероятно щеше да се превърне в попадение. Сега ситуацията все пак се преглежда за евентуален червен картон за Мариан Иванов. Самия главен съдия е пратен да прегледа положението и дали няма Етър да остане с човек по Георги Минчев. Реално е в страни от вратата, дали самия главен съдия би преценил, че няма време за реакция от страна на прииждащите отзад футболисти на прегледа положението. Се стига до промяна на първоначалното такова. Емонел Луканов може би усеща какво ще се случи тук. Най-вероятно Мариан Иванов повече няма да играе в този двубой, а както и в следващия. Жълтия картон отпада. Капитана на Етър ще бъде директно изгонен в 27-та минута. Дали обаче той ще доведе до опасно шанса до домакините? Игра с ръка. Много добре бе видян Христо Иванов. Получи се рикошет в тялото на на Локомотив и нарушение е отсъдено срещу Мартин Величков. Връхлетя Христо Иванов върху вратаря на Етър и веднага бе спряна играта. Двамата остават на трева. Неприятен рикошет, който опита се Мартин Величков да боксира, оцели Христо Иванов в тялото, а след това двамата пък се сблъскаха, което прати Мартин Величков на тревата в лицето. Изключително неприятно, когато топката попадне. И тук може би ще е момента, в който Христо Иванов ще напусне игра, за да видим Леонардо, или както в Локомотив Пловдив се отбръщат към него, Лео Сена. Игра 20 минути срещу Крумовград при победата с 4-0. Безобиден. Вчера още една атака обаче за Локомотив Пловдив. Вече 2 минути се играят над предварително дадените 4 като минимално добавено време. Технично Евандро с топката. 1-0 за Локомотив Пловдив. Ситуацията тук обаче гледаме какво точно се случи, защото Валери Христов може би пострада, застъпен от Георги Минчев. Това са и претенциите от страна на болярите за евентуално нарушение. Остана на тревата Валери Христов. Впоследствие топката бе отнета от Локомотив Пловдив и докато смърфовете атакуваха, Валери Христов, куцайки, трябваше да се върне в отбрана.
Добро взаимодействие между Димитър Илиев и Евандро, който прати топката във вратата. 1-0. За сега този гол остава ситуацията на терена. Очакваме обаче потвърждение на гол. Всички се хванаха за главата от лагера на Етър. Гол остана 1-0 след попадението на Евандро. Дълбоко в добавеното време. Това и края сега се прибира. Емануел Луканов, но факта е, че попадението падна в полза на Локомотив Пловдив. Претенции ще има. Много интересно ще бъде след края на матча. Сега обаче сме след края на първата част. Много ситуации, които да бъдат анализирани в нашето студио, така че останете с него. Ние се разделяме за кратко от Ивайло. Бъркаме това. Факли от феновете на домакините, които въпреки, че отборът им изостава в резултата, спира да подкрепят Лео Сена сега. Джовани. Топката мина към Гергвинчев. Тук Евандро дали не бе в засада. И он праща топката във вратата. Веднага обаче бе вдигната флага. Този гол най-вероятно няма да бъде зачетен. И в реално време се видя, че засадата е доста сериозна. Ето отново ситуацията, при която просто Евандор продължи с Мартин Тошев с възможност да изостри нещата пред наказателно поле на Локомотив Пловдив. Крум Стоянов с центриране. Валери Христов с глава. Спасяване на Динко Хоркаш. Домакините стигнаха до центриране и удар по посока на Сена. Меко подаване, удар с глава, пропуск на Георги Минчев, но и отсъдена и засада. С малко, но все пак в нередовна позиция се намираше централния лук. Последните няколко минути, ако човек не знае резултата, би предположил, че Локомотив отбора, който губи, търси изравнителен гол. Сега обаче възможност за второ попадение, което е факт. Бабакар Дион празнува пред феновете на Локомотив Пловдив, защото получи топката на изключително удобна позиция и просто я прати в мрежата на Мартин Величков. Матч. Джовани с удар, който рикошира, подлъга до голяма степен на Крум Стоянов, а зад него дебнеше Бабакар Дион. Много хладнокръвно крилото си спря топката и просто с левия крак преодоля Мартин Величков за 2-0. Държеше се стабилно състава на Етър, не даваше кой знае колко пространство на и... и тук този гол няма да бъде зачетен. Резултатът остава 1-0. Доста неща казах в последните 2 минути, те обаче отпадат. Защото Локомотив ще продължи да води в резултата само с 1-0. Много агресия в играта на Локомотив Пловдив, която води до поредна опасност пред вратата на Ета. Рикошет, града и топка в ръцете на Мартин Величков. Джовани с възможност да се разпише в тази 75-та минута. Ще се появи в игра именно на мястото на Владислав Найденов. Бивше футболист на Локомотив София. Янко Ангелов. Коло Станев. Интригата в този двубой все още е на лице. Коло Станев в наказателно поле. Хубав рейд на седмицата на домакините. Голям шанс и голям пропуск за Димо Бакалов, ако не бъркам. Бе човека, който не успя да прати топката от 2 метра във вратата. Назад му дойде топката. Сложно за отиграване. Положение, да, доста близо до вратата, но ако бе с удобни подавания. Шанс за контратака. Подаване за Димо Бакалов, който успя да увладее. Това е Крум Стоянов в крайна сметка. Мартин Моран запази топката в игра. Шанс за Мартин Тожев. В него направи Ивайло Иванов, владее в наказателното поле. Шанс за Каракашев, удар, рикошет и топката отива в ръцете на Величков. Ще има ли още един шанс за Етър?
Отговора е не. Край на този двобой. Локомотив Пловдив постигна много трудна, но и много важна победа за серията на тима на Александър Томаш с 1-0 като гост на